бях до моето старото училище. Изведнъж умалях. Както умалях, изведнъж почнах да се свивам тук, пак почна да ме боли. Бре, викам, какво стана сега? Отивам аз в болницата. Направо се бях отрекал от всичко. Това може би беше едно изречение, което тотално промени живота ми от тук нататък. Това видео ще е доста по-лично и сантиментално, понеже днес ще говорим за това как съм преминал през хидронефроза. Кръвното ми беше 200 на 120, в момента е завишено. Искам да направя един призив към всички мъже, бизнесмени, предприемачи, момчета, трениращи, спортуващи, да си гледат здравето, просто и да не повтарят моите грешки, които може би ще останат до края на живота ми, докато не напредне медицината достатъчно. За да започна да обясня всичко, което искам да кажа, ще трябва да разкажа историята си. Мирослав съм, на 19 години съм. Общо взето имам 2 бизнеса зад гърба си, които са в сферата на татуировките. И в тези бизнеси вече натрупахме хора, над 30 човека екип, който се занимава с изпълняването на желанията на хората и съответно помагането на начинаещи татуисти да станат професионалисти. Най-високо оцененото студио сме в град София. По-важно тук е да разкажа защо трябва да ме слушате в това видео и какво мога да споделя. Общо взето, за скромния си опит на тази планета Земя, може да се каже, че годините не се свързват с това колко мъдър е един човек и доста пъти се получава това, че дори да си по-млад, имаш много повече опит от останалите, които са по-възрастни. И смело мога да кажа, че за това, което правим ние, нали, с тонинг, също лице, което може би сте го виждали, ние градим доста неща за отрицателен период от време. И нещата, които са ни се случили в животите в началото, може би са преразположили и този успех в кавички, защото за мен все още нищо не е успех. Да се върнем назад, всичко започна втори клас, като от нищото започнаха едни зверски бъбречни кризи. И тук говорим за зверски бъбречни кризи, които ни бяха установени. Аз както си бях едно нормално дете, така не мога да кажа, че съм бил с наднормен теглов. Малко по малко почна да ме боли от лявата част. На корема ме боли в лявата част. Предимно след като хапна нещо пържено, след като сме били някъде на заведение, бесе почваше да ме боли. И така лека по лека болката се превърна в истински ад за много отрицателен период от време. И освен това, тя се превърна и в постоянно повръщане. Повръщане, което беше придружено с тези силни болки. Нямаше температура, ама повръщането беше през 1-2 минути. Аз просто не можех да спа, откачах от болка, изродска болка. Почнахме вече да се чудим с моите родители, какво се случва по дяволите с това момче. Тези събития почнаха да зачестяват и може би правих по една бъбречна криза на седмица. Нищо такова. Тогава не знаех какво е бъбречна криза и всъщност просто знаех, че болката е неописуемо ужасна. Беше изродска болка, изродска. Наистина на друго такова нещо не съм изпитвал. Бих го описал се едно като да наръгват с нож, буквално, и не спират да го правят. Примерно повръщаш за 1-2 минути и ти минава. Но всичко останало не те обличава по абсолютно никакъв начин. И това, което стана е, че някакси тези бъбречни кризи станаха реалност. И когато станаха реалност, почна да има някакъв проблем. Тогава никой не знаеш какво ми има. Ходих в бургаската болница, ходих наляво надясно. Никой нищо не знаеш какво ми има и решиха вече да ми правят изследвания и какво ли не. Та може би от тези изследвания разбраха, че имам някакъв проблем с бъбрека. Отидах в болницата, постоянно ми правиха ехографии и в тези ехографии откриха, че имам хидронефроза. Какво значи хидронефроза? Това е тръбата, която свързва бъбрека с пихочния мехур. Има някакво стеснение. Това стеснение не позволява на течностите да преминават надолу, съответно карат бъбрека да се подува. И това нещо е на степени, в зависимост от степента, толкова сте стеснен канала, съответно толкова ти се подува бъбрека. И като се подуе бъбрека, той не може да функционира както трябва, съответно почва да прави кризи. А пък отделно на това, самия ми бъбрек беше по-малък. Тоест на всичкото отгоре, левия бъбрек беше деформиран. Което е предизвиквало всички тези неща и всички тези неща се случвали заради този ляв бъбрек. Отивайки в болницата в Бургас, там седнаха да приемат, нали, за операция. Съответно, майка ми на 5-я ден, може би или 3-я, 4-я, след като бяхме там, вече минах контролни изследвания, бяха ме подготвили. Каза, ставаме, тръгваме си и отиваме в София при специалистите. Не знам какво накара да мисли по този начин, обаче може би това беше едно от най-добрите решения, които взе тя, защото после в София осъзнахме, че в Бургас са щяли абсолютно безполезно да ме оперират, като доктора тогава просто се изсмя на диагнозата и
каза, че няма нищо общо с това нещо, което е. Отивайки в София, тогава буквално за 5 дни, там бяхме Пирогов. Съответно, доктор Момчилов ме прие. Направиха ми абсолютно всички изследвания неща и влязах за операция. Бях на 8-9 години. Може да си представите, че аз изживях тези бъбречни кризи, които бяха ужасно болезнени в продължение на много месеци. Ама много месеци, в които никой не знае какво ми е и никога не знаеш кога ще е поредната вечер, която просто няма да спиш, защото те продължаха часове, 12-13 часа. И наистина, ако медицината не беше в този етап, в който е в момента и ако бях роден преди 100 години, най-вероятно ще да се самоубия просто заради тая болка, защото тя нямаше търпение. Хората не случайно са казали, че тая болка е по-силна от раждането. Както и да е, операха ма всичко точно. Минава са няколко години. И нещо, което аз запомних и доктора, което ми каза, беше: ти си живееш нормален живот. Каза, вече си като нормален, нищо ти няма. Той се е чудил дали то бъбрек да го разкара или да го остави, защото той е бил наистина в много лошо състояние. Всъщност решава да остави бъбрека и ми казва, ти живееш нормален живот. Но това не е точно така, за жалост. Това е вярно до едни 50% и оттам нататъка имаме сериозен проблем. Какво се случва? Няколко години минават. Съответно, аз изявявам желание да тренирам бокс. Вече тренирах, може би 2 години фитнес. Беше станал изключително добър мой навик. Тук вече говоря на 16 години съм и имам желание да тренирам бокс. Съответно казвам на баща ми, той тогава имаше един приятел, който имаше школа по бокс. И аз тогава исках да ходя. Той каза, нали знаеш, че ако тръгнеш, ще трябва да ходиш всеки ден. Това може би беше едно изречение, което тотално промени живота ми от тук нататък, защото ме е научил, че аз с каквото и да се захвана, аз трябва да го правя всеки ден. Той ми каза всеки ден. И аз казах, да, знам. Тогава не знаех. Тогава просто го казах, защото, нали, да не ме помисли за някой глупак, да си каже това несериозния, сега ще ме изложи пред приятелите ми. В интерес на истината почнах да ходя всеки ден и не пропусках тренировка. Въпросът е, че тогава трябваше някакси да съчетавам фитнес. Как бе, добре, аз ще почна да правя дворазови. И почнах да правя дворазови, защото волята не ми липсваше. Тя да гледах 1 час преди всяка тренировка по бокс, най-добрите боксери как играят. После прилагах нещата и смятам, че за периода, в който тренирах, наистина бях станал добър. Това нещо продължи 1 година, всекидневни тренировки, дворазови. След училище, то най-интересната част беше, че ходиш на училище, прибирах се, фитнес, вечерта съм от 6:30 на тренировка. И аз не спирах. Буквално не спирах. Защото през свободното си време излизах. Какво да прави един 16 годишен, освен да излиза. Не бях толкова навътре в фитнеса, просто знаех, че трябва да ям протеин. И толкова бях умен, че реших да ям по 1 кг месо на ден. И то червено месо. Наистина ядах по 1 кг месо на ден. Всеки ден майка ми ходиш и купуваш 1 кг месо. С може би 1 кг картофи. Много храна. Това беше момента, може би, който наистина бях много силен за годините си. Много тренировки, много протеин ми трябваше съответно. И беше като на професионалист. Обаче, къде е проблема? Първо, що подява ли ти ядеш 1 кг месо? Червено. На всичкото отгоре. Общо взето всички знаем, че не съм такъв голям разбирач, но смятам, че просто излишният протеин се превръща в мазнини. Това го има като проучвания и реално над колко 200-250 грама едва ли има някакъв истински смисъл да ядеш толкова протеин. Съответно, това, което стана е, че бях в много добра форма, наистина тренирах и реших, що да не сваля, тогава да кътна. Що да не стана 70 кг, обаче наистина нарязан. Не, то какво да правиш като ученик, освен да тренираш и да се храниш както трябва. Само това правих. Аз само тренирах, слушах подкасти тогава и се храних. Какво се случи? Отслабвах, наистина спазвах, бях изключително дисциплиниран, изключително. Свалях. Това пак ви казвам, продължавам с дворазовите тренировки. Аз съм забравил вече, че ми има нещо на бъбрека. Аз се чувствам недосегаем. Тогава се чувствах недосегаем, наистина, защото той и тестостерона ти е толкова дигнат по това време. Няма просто тренировки, воля, без да спра. В един момент, както бях на разходка и така пак в парка околията, бях до моето старото училище, изведнъж умалях. Така от нищо викам, нещо не ми е добре се тая. Както умалях, изведнъж почнах да се свивам, тук пак почна да ме боли, викам, какво стана сега. И веднага към момчета ще трябва да се прибирам, защото не става, нищо не ми има. Тръгнах, вървях 20 минути, може би най-ужасните до скорошно време, 20 минути в живота ми. Прибрах се, седнах на дивана, легнах и ми мина половин час. И да, обаче тогава вече бях на един етап, в който претренирах супер много и когато
претренираш, много хора не знаят какво е истинското претрениране, тогава колкото и воля да имаш, влизаш в залата и няма човек. Няма. Просто не можеш мозъка си да го накараш да тренира. Съответно това се беше случило зверски претрениран, на по 1 кг месо на ден, в ужасно състояние. Тогава нашите пак се притесниха, че може да ми има нещо на бъбрека. Аз им описах. Казаха ми да отидем в спешното. Отидахме в спешното. Пропуснах да кажа, че през това време баща ми си е мерил кръвното покрай мен. И мерейки си кръвното, един път се бях върнал, не знам, може би час след тренировка и той ми го измери. Беше 150 на 90. И тогава може би си е казал, нали, айде тренировка, това, нищо значително. Та отидахме в болницата. И в болницата влизам аз, така доста изнемогнал от към външен вид. Сядам, почвам да обяснявам какво ми се е случило, не знам какво ми е. Тогава беше късно вечерта, сещам се 9 часа, те решиха веднага да отида на доктор. Явно са видяли, че състоянието ми е по-различно от обикновена болка в корема. Тогава сгадене, но не повърнах. И отивам аз в болницата. Сядам, сестрата ми само слага да ми мери кръвното. Сядам, туп, само гледам на апарата. 200 на 120. Кръвното ми 200 на 120. Да, бях се притеснил, няма да го отрекна. Но в никакъв случай не трябва да бъде 200 на 120. Ако сте запознати малко повече, 120 на 80 е златната среда. 200 на 120 не знам, ще умираш ли, няма ли да умираш. И кръвното 200 на 120. Втори път, 190 на 110. Няма. Кръвното ужасно високо. Добре, оставяме в болницата, пускат ми изследвания. И замина изследванията, че съм зверски обезводнен. Креатина ми изключително висока. Уреята ми изключително висока. Пикошната ми киселина зверски висока. И тогава вече аз ям 1 кг месо. Толкова се бях смирил, че направо се бях отрекал от всичко тогава. От всичко се бях отрекал. Легнах тогава, бях 3-4 дни в болницата, за 3 дни. Нищо сериозно беше. 3 дни пуснаха ми няколко системи, изчистиха ме, върнаха ми водата, следяха ми кръвното. Кръвното ми се нормализира до 160 на 90 на 100, 150 на 100, като вече излизайки от болницата беше 140 на 90. Сега, всеки пак, който знае, 140 на 90 пак е високо кръвно. Особено за 16 годишно момче. На хапчета за кръвно 10 мг на ден, вече забравих как се казва, защото смених на един други. Реално от тогава до сега хапчета за кръвно са всеки един ден в моя живот, като това, което единствено мога да се радвам е, че сърцето ми съм бил на толкова млада възраст, когато се е случило, че е било здраво и не е приключило, защото ако бях най-вероятно примерно на 40, 50, 60 години с тези стойност, аз съм 100% умрял. Прочистих се, следях си изследванията и от тогава нататък си казах, че наистина трябва да взема живота си в свои ръце, защото колкото и доктора да ми казва, ама ти си здрав, както се вижда, сега моето пак е прекалено. Бъбрека ми е бил увреден, но аз съм му подпомогнал той да се докара в това състояние. Нямах никаква хидронефроза, казах си, бе, ти трябва да седнеш и да се хванеш в ръце. Хванах се в ръце и това беше, може би следващата една година, в която аз всеки ден си мерих кръвното по 3 пъти. Не ядах не повече от грам сол на ден, понеже това е един от най-сериозните влиятели на кръвното. Абсолютно стреса тотално беше занулен. Аз самия много така улегнах, защото просто като претървиш такава травма, нали, това е вторична травма, спомените ти от тези кризи, от това страдание се връщат. Си казваш, окей, няма. Овладях нещата, почнах да пия вода. Храних се с цели непреработени храни, което е най-добрата диета, абсолютно, която всеки един човек може да има. Защото солта, фруктозата и многото въглехидрати, сладкото съответно, вдигат кръвното. Съветвам всеки един, който иска дълголетие, наистина и кръвното му да е окей, дори и с проблеми с кръвното, защото най-доброто хапче е здравословният начин на живота. Да яде цели непреработени храни. Само вкъщи, че те са опаковката винаги. Всяка храна, която купувате от магазина, има сол в нея. Вие си казвате, да, ама аз не ям сол. Не, ти не солиш храната си, но ядеш сол. Приемаш много сол. Много сол приемаш. Примерно, едни тортили човек. Ако изядеш 4 тортили, имаш 1 грам сол в тях. Едни картофи замразени от Lidl. Доколко си спомням, 0,2 на 100 грама. Ти се сещаш, че се взимаш разфасовка от 400 от 1 кг, което е ужасно много. Храната в ресторантите, те взимат цялата непреработена храна, но това, което правят, че слагат доста големи количества сол, пепер, всякакви подправки. Всичко това го слагате в ресторантската храна. И трябва да почнете да си правите експеримента, винаги да гледате етикета. Та ядах аз тогава. Това ми беше диета. Закуска скир, ябълка, портокал, понякога по 2 даже портокала. На обед, дори понякога след обед, яйца с хляб и накрая на деня пилешко с бланширани картофи. Но тези бланширани картофи имаха 0,1
1 грам сол на 100 грама, което даже не на целия пакет, ако не беше, нищо нямаха те наистина. И това нещо ме докара наистина до доста изчистено, хубаво тяло, в което се чувствах много добре. Фокуса ми беше много добър, много свеж. Поддържах, смятайте, от 140 на 90, от 160 на 110 кръвно. Успях да падна на 100, понякога сутрин до обяд 120 на 80, вечерта 130 на пак на 80. Максимума е било 130 на 90 нещо. Но максимума, нали, това, което намаляме значително тук, е риска от съответно някой много неприятен евент, като инсулт и инфаркт. И ако вашите, примерно, роднини и родословно дърво имат история с тези заболявания, трябва да знаете, че дори на 40 години да сте дори и здрави да се чувствате, винаги може да имате този риск от инфаркт и инсулт. Ако също не се следите кръвното. Защото, примерно, моите роднини, аз знам, че 8 от 9 човека са умряли от инсулт. Просто аз ли да не умра от инсулт, нали? То е глупаво, че, нали, близко е до мозъка, че точно това ще се случи. И трябва да вземеш абсолютно пълните мерки да не става това. И генетиката, тук играе голяма роля генетиката. Трябва да си на хапчета, да не ги изпускаш, да ядеш здравословно. Трябва да знаеш каква ти е генетиката, защото има ли я, просто много отрано трябва да се следи вече по новите стандарти. Кръвното 130 на 80 е висок. Над това е висок. Над. И в това забързано ежедневие всички тези неща просто трябва да се предпазите от най-лошото нещо, което е за мен една от най-гадните, нали, вид смърт, инфаркта или инсулта. Защото аз пред себе си, точно в боксовата зала, човек е умирал от инфаркт пред мене. Загрявахме, тогава беше и момента, в който ми се отключи поред мене кръвното наистина, защото беше много изключително стресово. Просто си тренирахме и преди да започнем на загравката, чувам треньора ми, Павката, така се казва, Бургас, всички го знаят, електра. Павка, обръщам се, гледам съответното мъж, който беше на 50 години, просто падна в безсъзнание и почна да хърка, но хъркаше ужасно. Вече в погледа му нямаше капка живот, стана целият син, хърка и в един момент просто стана безжизнен. Нищо не можехме да направим. Линейката дойде с 15-20 минути и се спомням как той просто беше паднал, сложих му една боксова ръкавица под главата и погледа му беше точно в мен, вперен. Това бяха последните моменти, може би аз бях последният човек, който е видял. Не знам как. Тогава, когато се случи това нещо, когато виждаш човек да умре пред тебе, това е едно от най-интересните изживявания, които мозъкът ти може да претърпи, защото осъзнаваш, че си смъртен. Не случайно е този, има и доста популярна татуировка и цитат "Мементо мори", помни, че си смъртен. Виждайки го това нещо, аз тогава бях наистина в една седмица, лягаш си, виждаш лицето на съответния човек. Ставаш, виждаш лицето, само това мислиш, няма нищо друго. Няма нищо. И най-малкото и много родини, като съм виждал с инсулт, които са претърпявали, гадно си е да те удари нещо и никога повече да не си същия. Никога повече да не можеш да си движиш ръката. Когнитивният ти капацитет става като на 10 годишно. И тук какъв е смисъл на живота? Ти вече няма живот. Това не е живот. То страх просто ме държи наистина буден и макар да го кажа това на много хора, защото съм виждал, имал съм много връстници, които като мен са претренирали. Не им пука за това нещо, с наднормено тегло са. Аз в моя клас съм правил изчисления в гимназията. Може би 30% от хората в класа бяха с наднормено тегло. Да ни кажа да стигнат до 50. Нарежда ми се на снимка на класа. Човек, през момче и през момиче, гледаш, ръцете им са такива. Такива ръце имаш. Как може такова нещо да стане? Аз ли трябва да бъда втория киробрейк? Да почна да вливам акъл в родителите. То всичко идва от възпитанието, но и от незнанието. Всички проблеми на хората идват от незнанието. Примерно това е един огромен проблем, който съм забелязал, особено при подрастващите, именно от незнанието на болестите, свързани с сърдечно-съдовата система. Неколкократно съм имал случаи от хора, които в моят клас, така учебен, човек, то му става нещо на сърцето, не може да диша, разбираш се наднормено тегло, викат са линейки, не знам си какво се случва и това са млади хора. Не, че аз съм пример за подражание, нали, на 16 години съм претърпял бъбречна криза и кръвното ми е било 200 на 120. Но става въпрос, че аз поне си казвам, окей, аз го направих, защото имах някаква воля, исках да преследвам нещо, имах някаква мания за да бъда най-добрия. Това се получи, просто имах тая мания да бъда най-добрия. Тая мания да бъда най-добрия
на 14 години мога да кажа, че съм правил лежанка с примерно 110-120 кг. Бил съм огромен, като външен вид, като мускули, ама това няма никакво значение няма. И най-големия да си. Ако нещо не ти функционира както трябва, ако имаш аритмии, хората не знаят какво е аритмия, човек. Искам просто да свърля светлина на тези неща, които могат да изкочат при младежи, защото никой не е имунизиран. Също така, поделете ги тези неща на баща си, на майка си, на роднините си, на братовчеди, защото може да спасите живота на вашия родител. Може да го спасите, бе, човек. Наистина няма да лъжа, аз вярвам, че всеки се заслужава. Каквото си го направи, това си остава. И няма как ти, ако цял живот ядеш банички всяка сутрин, Макдоналдс, пушиш цигари, пиеш алкохол, на 45 години да не те удари инфаркт. Аз си вярвам, че го заслужаваш. Ти си го причинил. Въпросът е, ако си го заслужиш, да си взел информираното, познато решение. Не ми пука, ако ще умирам, да умра толкова години, аз няма да се откажа от тия навици. Или поне от другата страна да го знаеш, след някой да ти го каже, да ти каже за какво да внимаваш, как да го избегнеш и ти тогава да си кажеш, абе, не е добре, май ми се живее на 70-80. Бе, да взема да почна да си променям диетата, да взема да кажа на майка си и баща си да си променят диетата, на дядо си, ако ще. Просто за да избегнете тези неща. За да нямате болката, защото това е огромно лишение, което един човек трябва да премине, за да се оправи от тия проблеми. Те са нелечими, човек. Няма лек за кръвното. Толкова имаш лек за кръвното, това ще да е най-хубавото нещо на света. Това е най-големият причинител на смърт в 21 век. Кръвното. Затова си гледайте здравето. Треньори, без значение. 1500 лева на месец. Даваш, човек. Фитнес. Най-скъпия. Даваш. Знание. Курсове. Не само за личностно развитие, за бизнес, за тренировки, пак за здраве. Защото никога не знаеш кое е нещо, което може да промени живота ти от към гледна точка на твоето здраве. Не знаеш утре дали чернодробните ти изследвания няма са супер завишени. Креатинина ти. Не знаеш утре дали ще направиш бъбречна криза. И дали инфаркт, най-лошото инсулт. Това е най-опасното. А пък процента на случване е огромен. Та затова здраве и това трябва да го има. Да, и аз го пренебрегвам, фокусиран съм върху целите си, гледам да работя повече, не си обръщам внимание, случват ми се някакви неща, нали, влошават се здравето. То всяка една система, която оставиш без надзор, тя клони към разруха в тази вселена. Всяко едно нещо без надзор, то клони към разруха. Това е натуралният път на нещата. Разпад, ентропи, вселената се разпада. Какво остава да не се разпадне и здравето, ако само работиш, не се движиш цял ден и тъпчеш нездравословни храни или тъпчеш храни, които си мислиш, че са здравословни, но те са бъхани с сол, с фруктоза, с супер много въглехидрати. И тогава вече трябва да знаеш, че можеш да си позволиш до 20-20 няколко годишна възраст така да си по-отпуснат. Но пак трябва да знаеш какво е кръвното ти, какви са ти изследванията. Как изглеждаш, бе? Във форма ли си? Тренираш ли? Ти ако си под 30 години и нямаш преса, аз смятам, че си слаб. Не че аз имам преса. Аз много пъти съм си казал и съм знаел, че аз мога да имам преса. И съм имал в миналото. Но в момента съм избрал други приоритети. Въпросът обаче е, колкото и на заден план да се остава здравето. Колкото да сте фокусирани върху целите си, колкото и да градите. Никой не си казвайте, това няма значение. Защото храната, която ядете, влияе на как във възприемат хората. Влияе на колко работа можеш да свършиш, бе, човек. Имал съм клипови изказвания, храната прави бавен. Храната ти я прави бавен. В TikTok, изкарано извън контекст, разбира се за 2 секунди. Мен не ме е срамно това нещо. Има си хора, които се занимават с това, взимат подкасти, режат ги на части и ги пускат в нета. Да, смяли са ми се, да, може би 1 милион човека са ми се смяли заради това изказване. Те не са чули истинския контекст. Те не са чули, че когато ядеш нездравословна храна, тя по някакъв начин влияе на мозъка ви. И аз винаги съм го задал този въпрос. Добре, бе, ти човек, като изядеш 2 хамбургера, мазни, спържени картофи с месо и седнеш да работиш. Абе, не ти ли е много отпуснато? Не искаш ли само да лежиш на дивана? Не искаш ли да просто да не мърдаш от никъде? И ти се налага да вършиш някаква работа, а в крайна сметка ти, понеже си изял 1500 калории, тялото ти е фокусирано в това да усвои тези калории. И затова предпочитам аз лично да не ям в дълги периоди от време, просто за да не ми влияе на работа. Майната им на фастинги, майната им на диети, майната на всичко. Трябва да се яде с нея, с цели непреработени храни, да се яде малко, на първо място да ти е работата и здравето. Все пак да не се неглижира до такава степен, че да те убие. Съществуват заболявания, пуснете си изследвания, кажете на вашите родители. Хвалете малко светлина върху това какво ядат те. И ако те се отрекат от вас, просто приемете факта, че всеки се заслужава съдбата и няма усилие, което да не бъде възнаградено. И всяко едно усилие, което вие положите, то ще се възвърне. Дори да не е след 1 ден, 2 дни, 3 дни, след 5 години да е.
пак ще го има. Пак ще се предотврати някое сериозно събитие от този калибър. Това е за това видео. Исках просто да го кажа. Разходка в парка. Не ще се правя здравословен на някакво гуру. Просто искам да ви разкажа нещата от личния си опит. В този канал видеята няма да са само на такава тема. Дори скоро не знам дали ще направя видео пак на такава тема. Видеята ще са по-развлекателни, по-забавни. Ще обхващат другите аспекти. Бизнес, работа, развитие. Искам просто, ако мога, докато се обикалям с нашия монтажист Васко, така или иначе ние обикаляме цял ден, сме заедно, снимаме различни събития, пътуваме клипчета. Защо да не пуснем тая камера, да не заснемаме процеса? На някой може да му е полезно, някой може да се разтвари, да се разсмее, да получи стойност като тая. И оттам нататък вече, каквото стане. Изобщо не ми пука за материални неща, не ми пука за каква кола са карало, колко пари са вадили, тези неща са без значение. Ако ти имаш умения, ще правиш пари, ще караш хубава кола. Най-важните са уменията, да ти е мир на главата и да нямаш проблеми с здравето. Абонирайте се, харесайте това видео и се надявам все по-често всяка седмица, искате или не искате да ме виждате, защото смятаме да си качваме влогчета от тук нататък редовно.